Над 65 деца играят волейбол в ученическата спортна школа. Тренировките с учениците от 3 до 8 клас са безплатни и популяризират спорта. Идеята е малките състезатели да научат основните правила на играта и да усетят тръпката от съревнованието. Школата предоставя точно това, един масов спорт и е полезен за живота на децата, нещо различно, учи ги на дисциплина и най-вече и забава в ежедневието им. Всяка година ученическата спортна школа събира отбори по волейбол на два турнира за Коледа и през пролетта. Интересът към състезанията е много голям. Всички участници получават тениски като награда за старанието си. Хареса ми забавно, защото сме с приятели така, играем. Добре, обичаш да се състезаваш, обичаш да побеждаваш. Кое най-така ти е хубаво? Ими да се състезаваме срещу други отбори и да побеждаваме. Наистина е много забавно. Аз изключително много обичам волейбол и научаваш нещо ново като спорт и ходиш на състезания и в друга атмосфера си. Вратите на залата са винаги отворени за всички деца, независимо от физическите им данни. Тренировките са дворазови, а часовете зависят от групата. Повече информация за заниманията по петте вида спорт, които развива ученическата спортна школа, може да се прочете на интернет сайта.